така, здравейте хора, аз съм КБГ. И тук що видяхте едно интро направено от един приятел. Ще оставя линк към канала му долу в описанието. Та тук ви спойлвам, че съм бронз 1. Макар че реално пусна бронз 5 са вдигнати бронз 1 доста бавно. Но да, сега тук не говорим за лига, тук му благодаря. Оставям му канала долу в описанието. Той е по-радован от мен. Можете да отидете да му посетите канала, да се абонирате и да го следите. Та да, благодаря му адски много и благодаря на вас, че каналът вече има около 900 гледания. Надявам се да станат 1000 най-скоро време. Макар че в момента аз не гледам абонати, а гледам гледания. Та да. Благодаря му пак и не знам. Чао. И тая вечер един прави 24 часа стрим и ще му го гледам и през това време ще пускам клипчета, така че да. Хай, чао.